Сега Добро утро, Европа продължава. Срокът на забраната за внос на украинска пшеница, царевица, рапица и слънчоглед за България, Унгария, Полша, Румъния и Словакия изтича на 15 септември. Отразили се това обаче благоприятно на местните пазари? Лятото без украинско зърно и слънчоглед, каква е равносметката? Прави ли достатъчно държавата, за да защити родния интерес? Коментираме всичко това сега с финансовият анализатор Преслав Райков. Добро утро. Добро утро. Господин Райков, от 2 май украински слънчоглед не се внася у нас. Каква е равносметката? Сега приключи брането на слънчоглед на практика. Да, само една корекция. Започвате първа реколтата. Каква е равносметката? За момента равносметката е, че цените и на международните пазари, и на европейските, и тези в Черноморския регион спадат драстично. Новите прогнози за количество слънчоглед в новата реколта са отново рекордни. От департамента в щатите потвърдиха тези прогнози и Украина, и Русия, и страните в Черноморския регион, в това число Румъния, България, очакват рекордни реколти от слънчоглед, така че цените се коригират от върховете, които видяхме преди около 12 месеца. И всичко това, свързвайки го с пазарната ситуация, трябва да споменем, че България трябва да търси пазарна логика. Най-простите пазарни принципи на търсене, предлагане и цени. И бих казал тук, че тази забрана по-скоро трябва да важи или за всички, или българските земеделци и земеделското министерство трябва да имат позиция в Брюксел, че тя или важи за всички в Европа, или не важи за никой, защото това нещо създава много пазарни изкривявания и вреди на всички. Сам разбирате обаче, че това е решение, което Брюксел трудно би взел предвид политиката за подпомагане на Украина. Една забрана на украински слънчоглед и въобще зърно за цяла Европа е изключително крайна мярка. Така е, но мисля, че България е време да има позиция по този въпрос. Мисля, че трябва да защитим наистина и нашите производители, и нашите преработватели. Това е една верига, която работи в тясно сътрудничество, която винаги е работила така и ще продължава да работи. Защо така, казвате, че тази забрана изкривява пазара у нас? Тази забрана изкривява... Това беше нашето искане. Ние много настоявахме, заедно с останалите държави, които изброих в началото, точно да има забрана за украински внос. Така е, но забраната за украински внос сработва тогава, когато е наложена и на наши конкуренти. Защото за момента тези количества и слънчоглед, и нерафинирано, и рафинирано олио отиват в страните, в които няма такава забрана. И те съответно я използват, преработват и продават. Докато българският залежава у нас. Българският залежава у нас. Затова е логиката, ако тя ще е за всички, нека бъде за всички, да имаме позиция като Европейски съюз. Така е, наистина Украина е страна, която трябва да бъде подкрепена, но нека политиката бъде една за всички. Другата стъпка е просто да няма такава забрана, отново една за всички и пазарът отново да бъде ребалансиран, съответно вносът и износът да е еднакъв за всички в Европа. Всичко друго създава едно изкривяване, една така имагинерна представа, че си помагаме, а всъщност не е така. Така че нашите земеделци и нашият министър трябва да имат много ясна позиция в Брюксел, именно по този въпрос и тя да бъде адекватна на случващото се. Беритбата на слънчоглед сега започва. Какви са обаче тенденциите на световните пазари? Тенденциите са за, пак казвам, рекордно количество слънчоглед и в зоната на Черно море, и въобще на световните пазари. Щатите потвърдиха тези прогнози. В България се очаква така една реколта, която все още не може да се дадат точните количества. Все още започва това нещо. В Румъния се очаква рекордна реколта. Украина и Русия насочват тези количества към световните пазари. И пазарната логика е много проста. Ако Украина не може да изнася тези количества свободно към всички в Европа,
тя просто ще ги преработи в готов продукт и този продукт пак ще излезе в Европа, което ако нямаме така подравняване на полето на игра, съответно страдаме и ние. Така че... Не и като потребители, обаче по всяка вероятност цената на олиото ще бъде ниска. Очаквате ли такива тенденции? За цената на олиото е много сложен въпрос, но тя се влияе основно от пазарните принципи. Именно тези пазарни принципи, които аз твърдя, че в текущия момент в страната трябва да действат в пълна сила. Трябва да се стремим да бъдем максимално пазарни. Ако цената на олиото, ако бъде наводнена от Украйна, цяла Европа с олио и преработени продукти, съответно нашите производители се нагласят към този пазар, защото те са отворена икономика, изнасяме към целия свят. И цената реагира съответно. Не могат да се дават прогнози за цената на олиото, защото, пак казвам, това е изключително пазарен механизъм. Ние трябва да се стремим към пазарните механизми, а не към протекционизъм, не към избирателно блокиране на определени сектори, а към свободното движение на стоките и на търговският обмен между страните. Господин Райко, жътвата приключи и при зърното ли има същия проблем? При зърното България изнася рекордни количества пшеница. България от дълги години е така основен играч в нашия регион. Големи количества отиват към, знаем, Близкия изток и страните от Африка. Нещо според мен, което така може да се направи, е отново държавата да търси максимално пазарният принцип. Да защитава, да развива инфраструктурата, която това зърнопроизводство да достига тези нови пазари, за да може този сектор устойчиво да се развива и хората, които хранят и България, и голяма част от нашия регион и от света, да имат спокойствие за това какво ще се случва и да планират адекватно, съответно да работят по цялата, така, както я нарича министър Вътев, агрохранителна верига, за да осигуряват продоволствената сигурност. Но... Конкретно за зърното имаше много залежала пшеница от предишни години. Какво ще бъде сега положението в края на жътвата? Ами аз се надявам, че българските производители ще намерят пазари, ще намерят най-адекватния си така пазарен принцип за това да продават тази продукция, без да се разчита на, пак казвам, блокирания от страна на държавата, на внос, на износ, на определяне на цени. Това нещо е вредно. Хората, които произвеждат, изнасят и правят бизнес, имат много добра пазарна логика и те по най-добрия начин могат да намерят своите пазари. А всичко друго, което въвежда някаква забрана, някаква рестрикция, регулация или вносни и износни мита, нарушава този пазар и бърка логиката на тези хора, които поемат риска и правят бизнес. А как като цяло може да се подобри инфраструктурата за износ на зърнени култури? Нещо, което Полша и Унгария правят успешно, да, в момента. Да, Полша и Унгария използват именно текущия момент много активно да имат позиция в Брюксел за това да си осигуряват средства за своята инфраструктура. Видяхме, Полша договори почти 1 милиард евро за подобряване на ЖП и пътната инфраструктура за транзит на украинско зърно. Румъния прави същото с своята инфраструктура по плавателните си канали и по Дунав, и по пристанищата си на Черно море, в частност Констанца, така че България мисля, че е редно също да има много силна позиция в Брюксел по тези въпроси и ако така може да наложи свое виждане, също да искаме развитие на нашата инфраструктура, от която печели държавата и печелим всички ние и в един хубав момент, когато войната свърши и се надяваме това да е по-скоро, да може да имаме адекватна инфраструктура и отново да бъдем конкурентно способни на световните пазари, защото нещата са много динамични и се развиват много бързо, не трябва да се губи време. И това, което прави впечатление е, че всъщност тенденциите на зърното на световните пазари пряко се повлияват от военните действия. Абсолютно. През последните години тези рекордни космически цени, би ги нарекал, бяха основно свързани с военните действия, но за момента тези военни действия достигнаха до някакъв лимит. Да, Русия удари пристанища, съответно Украина се насочи по други коридори, така че имаме малко
вече изхабяване на факторите, които от тук насет не могат да изстрелват цените. И аз очаквам цените да обратно на военните действия да се коригират в пазарните си граници и да започнат да търсят търсене, предлагане и цена като основни фактори, които ги определят. Много ви благодаря за този анализ. Преслав Райков, наш гост. Ние продължаваме с новини.